Тестове, тестове, тестове. Мисля, че в днешно време сме забравили какъв е смисълът на тестовете. Тестовете са начин човек да бъде изпитан доколко знае материалът, за който става въпрос. Обаче, какво става? Има две неща, които се случват в момента. Едното е пълното отричане на тестовете, като нещо, което трябва да се прави. Като казвам тест, имам предвид изпит, защото тест значи изпит, а не просто А, Б, в, дето се заграждат отговорите. А, просто начин да бъде изпитан човек доколко разбира дадено нещо, даден материал, доколко знае, доколко има умения. И две неща се получават, които а, имам така, наблюдавам като тенденция в нещо време. Едното е пълното отричане на въобще това като форма на изпитване. И все едно не, не е важно, не трябва да се прави, глупост е, има други начини по които трябва да се прави. А, а другото е а, а, изпадането в някаква едва ли не е идолопоклонност към тестовете. Какво показва този тест? И сега, дали, а, има национално външно оценяване след седми клас и след четвърти клас, има матури, има... Ам, Писа тест а, и хората се побъркват какви са резултатите от тези тестове. Но трябва да знаете нещо. Тези тестове са в определена рамка. Те не показват що за човек си ти, не показват колко си силен, смел, благороден. Те показват точно определено нещо. Тези тестове са силно ограничени в това да ти анализи, се да ти дадат анализ на а, какво ще стане от теб в живота. Нали? Ако се провалиш на националното външно оценяване по математика, това, това нищо не значи. Реално нищо не значи. Защото така са построени тези тестове, че те нищо не значат. Те са единствено, за да ни объркват. Има една мисъл, където се казва, че всеки алгоритъм. Има в себе си заложена грешка. Къде е грешката в алгоритъма? В този, който създава алгоритъма. Той винаги допринася по някакъв начин алгоритъма да е сбъркан. Същото и с тестовете. Тестът е един алгоритъм на изпитване. И този алгоритъм на изпитване не е всемогъщ. Не може да обхване всичко, каквото трябва да го хване И много често, според мен, дори нарочно са направени по такъв начин. Тези тества са по-скоро като захарчето, което коня получава, когато е направил нещо хубаво. За наградката, която мишката получава в капана за мишки, не в капана, в лабиринта за мишки, когато намери нещо, нали, даден експеримент. И в този смисъл на тестовете не трябва да им се отдава такова голямо значение. И така, значи, тук що казах, че а, е глупост да. Загърваме тестовете и да, и да ги изхвърлим въобще, също така казах, че а, не трябва да им се отдава толкова голямо значение. Не казах, не трябва да им се отдава значение, а не трябва да им се отдава толкова голямо значение. Тестовете трябва да им се отдава значението колкото си има значението. И значението е да се провери доколко човек знае и умее определени неща. В този ред на мисли, ако ние сме, или вие, по-скоро защото аз не съм, ако вие ви предстои тест, национално външно оценяване, контролно в училище, а, класно, Писа тест, каквото ще да е. А, използвайте момента, за да се подготвите за теста, но не за да минете теста. Защото работата на теста е да прецени вашите знания и умения. Това означава, че преди това вие трябва да имате знания и умения, които този тест да прецени. И ние използваме теста не за да го минеме и да го излъжеме, защото а, всяка година. Това се опитват да направят много родители и ученици да излъжат националното външно оценяване, да излъжат матурите, да намерят някакъв начин да, да трикове, с които да се минат тия тестове. А не, вместо, а вместо това да седнат, да научат материала, да го разберат, да освоят необходимите умения и вече теста да оцени тяхните умения, теста да оцени тяхните знания. Тестът да оцени тяхното разбиране за нещата. И винаги може да се случи наистина човек да, да мине даден тест така на магия. Нещо се е сетил без да иска когато има пълна каша в главата, но той нещо се е сетил малко по метода на изключването и реално такъв човек не е минал теста, но успял да го из, да изтарикати и да... И, и, и нали, той няма уменията, които теста показва, би трябвало да показва, че има, в същото време нали, някакси там е изкарал 60, 70, 80% от теста. И това е глупост, защото всъщност аз това, което виждаме, че когато човек има тест, просто е възможност да надградиш себе си, възможност да видиш кой си ти всъщност в. Дадената ситуация, не кой си ти за, в, в целия контекст на живота и Вселената, кой си ти по математика, кой си ти по география, кой си ти по нещо друго, което като разбереш резултата от теста, да знаеш къде трябва да надграждаш. Защото един ден ти ще използваш тези познания някъде. И тогава трябва да имаш познанията. Никой няма да го интересува каква е бележката ти от теста. Ти трябва да, да показваш познания, когато става въпрос работа, когато трябва да работиш, когато трябва да имаш собствен бизнес. Трябва да имаш познания. Никой не го интересува какъв е теста, който си минал преди 20 години, който не показва нищо. Казвам, не показва нищо, просто. Не показва дали можеш да свършиш работата. Теста си е за момента. Не е за. Няма да, няма да ти помогне в живота, а, генерално. А, може да ти провали живота, генерално, ако прекалено много оплуваш на резултатите от теста. Ако се опитваш да го излъжеш, ако а, не приемеш резултата какъвто е, а, и това срине живота ти. Има една заповед, втората заповед от десете, която казва да не си правиш идоли, да не, да не си правиш образи на неща, на които да им се кланяш, защото а, Господ въздава до трето и четвърто поколение на тези, които го мразят, и благослави хидали, хиляди поколения на тези, които го обичат и спазват заповедите им. В много отношения тези тестове са идол. В много отношения националното външно оценяване се е превърнало в някаква истерия, която ще разруши д... живота на децата ви. А, съответно след това ще има негативен ефект и върху вас, като родители. И не трябва човек толкова да се втелява в тях. Трябва да ги възприеме такива каквито са. Тестовете са инструмент за оценяване на реалното знание, на реалното разбиране и реалното умение. И тогава, това, което трябва да направим, не е да се опитваме да изложим теста, а да придобием повече знание, да имаме по-голямо разбиране и да освоим правилните умения. И ако искате, Вашето дете да придобие умения, да има разбиране и да наистина да знае математиката, отидете на сайт neveo.bg в секцията контакти, може да се свържете с мен и може да ме наймете като учител за вашето дете. Успех!